Здравейте, повечето опасен Даниел Товс. И играем Майнкрафт. Това е проекцията, която трябва да се лицето на игра. И да, вижте, нали, купахме камък, овце, имаме легло, имаме легло, да, и съндък, и имаме кол, да, ето всичко това го купахме. Ето имаме един стак и нищо. С глината не знам какво може да направим, за това май имам. Оп, някой ми е писал. Съжалявам. If you wanna be, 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 не знам гледната къде можем да я сложим. Виждам грешка в системата. О, не. Опа. Трябва малко. Вие овца. Аз мислих, че нещо такова. Може да ми трябва флинт. Арде, флинт. Ми трябва... О, флинт! Да, флинта, брат. Най-лък ми се увеличават това, защото се увеличават къпасът на снимането. Аз знам дали е добре или не, защото аз в рапса снимам много, 3-4 дни. И затова не знам. Даже и мой приятел ми го показва, и той не знае. Може да знам. Ако някой може да ми го каже, кажете ми. Защото съм закъсал. If you wanna be, if you wanna be. Съжалявам, че не говоря, просто имах парскова. Красота. DreamWorks маняк. Той много в скайпа ми се казва DreamWorks маняк. И е тъпо. Аз не вече да правим другата красота. Да, е тук някак ще не къщата, защото давам по едната да помня. Мога да съберем пясък. Аз да съберем такова. Значи, ето тук. Бързахе. If you wanna be, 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 if you wanna be. Аз мисля, че ще е къс. Аз мисля, че ще е къс, защото епизод, защото такова родителите ми ще ме викат за това. Аз мисля, че или ще е къс или не, защото не знам. Опа, аз забравих да откам. Сега, какво ще да правя? Да. Ой, аз забравих нещо Shift Control.
Аз след някъде да ни е фермичката. Аз... Кеф има Майнкрафт. Преди не ме кефеше, но сега не знам какво ми става, защото сега снимам и ма кефи повече, ако снимам. Това. Опа. Тук само направим едно мощче. И... защото за да пресяваме реката. Да знаете, Optifine, моя Optifine с такова контрол, защото съм на по-нова версия. И знака BG такова с нещо F1 или какво беше. Ако го знаете, знака BG, да. Аз го знам. Той е готин пич. Така, сега е много добре. Мисля... Поши... Мисля, тези две самотни овчици. Овце. Това беше от нас, защото родителите ме викат. И... Чао!